Ама ще да вземем брат... първо, ама нямам що своем. Харо зоби. Не, не забравяй да смен. Гледаш, че вика. Море се гледа як и гляв. Как ги наложи, не знам да. Увия човеците може да го има на идея. Ама и ги играе. Идат пушти, лушти идат, пази. Да. Че ела спай сме прави. Не се гледаме от дроп. Ако не му го изцепам. Как се е тебе тук плът за да... Море... Help! Let's go! Мържа сами си и с теб. Конъж. Че гореше вие четворката. Enemies ahead. Ауз, двайте така. Браво, Мило. Ем го еден нау, позади ритче. Каде, ам ти е последният, го гледаш ли каде? Го гледам. Каде, де? Кова броя, е, наму ки... I got supplies! 300, на 300, е таму и кито, ки флеш от последен шкомана, а втори. Оди му, оди му, саме. А, го видим, го видим, го видим. Ле, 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 ле. Зона е, не може нищо да направи. Ой, сочи. Браво. А не, е, Суния. Е, от Македония бил. Сега съм я, не игра. От Македония, не, бе. От Македония?